всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. Гледате Пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. Новините за проверки на Европрокуратурата вчера на няколко теца, а днес и на ремонта на столичната улица Граф Игнатиев поставиха темата за корупцията на предизборния терен. Как кандидатите за власт отговарят на тези въпроси и кои са темите на политиците и техните избиратели след малко в предаването? Нашите гости са вече в студиото. Телевизионната водеща и предприемач Юлиана Дончева. Политологът професор Росен Стоянов. И предприемачът Иван Велков. Започваме с акцията на Европрокуратурата, ДАНС и ГДБОБ в топлоелектрическите централи и топлофикационни дружества в 11 града в страната. Компанията, която отговаря за проверката на емисиите парникови газове, е разследвана за предполагаемо представяне на фалшиви доклади. Да чуем мнението на експерта Красимир Манов за схемата с въглеродни емисии, за да се ориентираме. Грандиозна измама. Търговията с парникови газове или така наречените въглеродни емисии става въпрос за милиарди. Тук става въпрос за огромно укриване на въглеродни емисии и всичко тръгва от това, че те за да ги крият тези неща, дори не издават фактури на физическите лица и по този начин укриват дейност и по този начин намаляват и въглеродни емисии. Логично да си дадем въпроса защо нашата власт, като почеш прокуратура, правителство, всичкото това нещо през годините умишлено се проспива. Нещата се сигнализират, отиват в съда и там всички дела срещу Ковачки падат. Днес стана ясно и че Европейската прокуратура е започнала още преди повече от месец проверка и на столичната улица ремонта на Граф Игнатиев във връзка с изплащането на европейски средства, въпреки че част от ремонта не е качествен. Ще има ли реални последици от действията на европейските прокурори? Защо сега, например, пръв по темата ще бъде Иван Велков? Искаме, не искаме, вкарваме в предизборната ситуация и тези теми, които... Тези теми, като че ли вече отношение ще пътстват. Те са наистина екстремни стойности на нещо, което отдавна е голям проблем в България и си мисля, че малко хора няма да се съгласат с мен. Ние много често правим компромис с качеството. Много често се съгласяваме с нещо свършено 5 за 4. Ремонтите на улиците в столицата и точно тази емблематична улица. Само един от примерите е как може би изкривената представа, че най-ниската цена е най-важното нещо, което трябва да търси на всяка цена публичната власт, когато организира такива ремонти, водят до точно тези плачевни резултати. Аз бях един от хората, които далечната 2018 година при първите признаци, че там се задава катастрофа на точно този ремонт, поисках оставката на тогашния замкмет по транспорта и в последствие се преподредиха вътрешно организационно в Столичния общински съвет, но резултатите така и не се подобриха. И си мисля, че проблемът е системен, не е в уволнение или съкращаване на някой друг ръководител, по-скоро цялата ни пирамида, в която се търси ниска цена, която много често е равна на ниско качество, води до тия плачевни резултати. До голяма степен подобен синдром има и с тецовете и цялата империя, бизнес империя около офшорните фирми на Ковачки, защото там с решаването на пръв поглед проблема с заетостта в някои региони в страната, с лекота се затваря едното око, примерно, а другото от корупция, да кажем, с това, което от години е публична тайна, че тези предприятия. От една страна не изпълняват екологичните норми, които стават все по-стриктни, не случайно проверки да са точно в тази насока. А от друга, както каза и експерта сутринта в вашия сутрешен блог, укриването на фактури, точно това хитруване на дребно, да спестим нещо по пътя, създало тая среда, че всички да са виждали проблема, той да е зрял и да не се реагира и едва ли не трябва да чакаме европейски прокурори да се намесят. Верно, че е наистина малко конюнктурна ситуацията, точно месец преди изборите, да се подемат такива теми, които рязко поляризират групите. Не е тайна, че господин Ковачки имаше и интереси в политиката с явно или
не толкова явно подкрепене на определени политически партии. Може би това е също част от това цялото равнение. Обаче ще се стигнали до нещо, след като... Ами става все по-трудно. Още една институция по-висша от поредния орган се заема с тази тема, да кажем. Става като че ли все по-трудно да не се направи нещо. Това, че нашата прокуратура от години проверява подобни сигнали и няма следствие, от това, че преди няколко месеца тогавашните редовни министри и на екологията, пък и премиера, се заеха лично с Брикел и с Гълъбово и тецовете там, не доведоха до Бог знае какъв резултат. Сега ще видим дали това ще доведе до някаква качествена разлика. Проблемите са, че част от тези нарушения на екологичното законодателство по-скоро след последствия се отразяват на всички данъкоплатци чрез съдебни дела и процедури, които Европейска комисия налага на държавата заради несправянето и с проблема. И не на последно място на здравето на хората обаче. Именно. Да. На здравето на хората, но тук е малко по-сложна ситуацията, защото ясно е, че със скока на цената на въглеродните квоти, миналата година 10-20 евро, сега до 100 евро стига цената, явно, че предразполага към шмекеруване и различни типове измами, на каквито явно ставаме свидетели в случая, но опасно е не, че няма да има някакви наказания, със сигурност ще има наказания и санкции, защото когато влезе Европейска прокуратура, нещата стават вече доста сериозни. Явно, че има някакви документи, които да провокират тази проверка. Въпросът е обаче дали санкциите ще бъдат само финансови или с оглед на това, че ние подадохме анонс за преразглеждане плана за възстановяване, където енергийните дружества в България искаме отсрочка на някои тецове да бъде отложено затварянето и това да не послужи като контекст, че ето ние не изпълняваме намаляването на въглеродните емисии и трябва да затворим все пак около 40% от енергетиката на България зависи от тези дружества и в един момент да не се случи така, че да минем на режим на тока. Така че тук не се знае какво точно ще се случи. Разбира се, че трябва да има при на някакви санкции, но да видим дали Брюксел ще бъдат така безпощадни към нашите централи. А по отношение на ремонтите, аз си мисля, че в България отдавна трябваше да направим промени в Закона за обществените поръчки, да не печели високия русмъж със сините очи, нали? Т.е. приближената фирма, която дава най-ниската цена и това предпоставя един ремонт, който така е некачествен. Виждаме, че има и при настилките на магистралите по-малко вложен асфалт и така нататък. Но си мисля, че трябва по-голям контрол, след като се извърши даден проект, защото има някакъв гаранционен срок и в този срок е задължен изпълнителят да поддържа инфраструктурата в изрядно положение. Само една скоба преди да приключа. Направих специално днес справка защо в София, в централните улици, насякъде се полагат по тротуарите плочки, които непрекъснато се чупят и страшно много средства, общински средства, се влагат в тяхният... въобще, ако се сменят тези плочки... Полагане на плочки, когато в централните улици, говоря за най-лъскавите, Монте Наполеоне, говоря за центъра на Виена, повечето места тротуарите са асфалтирани, което е по-евтино, по-издържливо. Улицата не изглежда по-зле, отколкото нашия център си с потрошените плочки. Така че, може би, философията трябва да се смени. Какво се изисква от строителните компании, за да е по-евтино и по-лесно за поддръжка? Да. В случая... Мисля, че обаче, че с качеството на нашия асфалт и асфалтирани централни улици няма да изглеждат въпроса. Ще се спести от тротуарния асфалт, как казвате. Но поне е по-евтино, да. Професор, ако можем да направим аналогия с списъка Магницки и реакцията и последствията от него, защото вече има история с списъка Магницки, или втори, че може и третия се появи, сега пък на места на Европрокуратурата е докъде може да се стигне и кой трябва какво да ни каже, какво да си направим ние? Като че ли две от трите основни теми в тази предизборна кампания, а именно Магницки и Европрокуратурата, са все външни фактори, които ще играят важна роля. Третата тема, като че ли е миналото на едните, на другите, кой какво бил направил. Това не е добре.
защото чакаме някой пак отвън. Или да дойде да ни оправи, все едно за колко дни, или да ни каже къде са ни косурите и по такъв начин да действа, че да накара държавата да се раздвижи. Лошото случай е, че санкциите няма да бъдат от европейските институции към конкретните компании, които са направили едно или друго, а към държавата. А държавата ще бъде, как да кажа, ощетена с пари, средства, които няма да дойдат при нас или пък ние ще трябва да заплатим. От друга страна, тези, които са в фокуса на вниманието на Европейската прокуратура, са богати хора. Те ще защитават своите права пред всякакви видове съдилища, най-вече в България, срещу държавата. И там някъде също може да се окаже, че и обвинението не е толкова добре поставено, и държавата няма защити нашия интерес. И отново пак ние ще трябва, може би, евентуално хипотетично, да плащаме. Тоест всичко отново е на гърба на обикновените хора. А иначе за ремонтите само една реплика. Опасявам се, че като че ли на места, особено в емблематичните улици на София, просто толкова си могат. Или просто толкова си можем. И знаете ли защо? Живея наблизо и постоянно минавам десетки, стотици пъти по времето на ремонта и на жълтите павета и на други места. Виждам кой и виждам и как работи. Колко са майстори тези хора, може би тема на отделно предаване. Само една реплика да чета на българския строител. Най-добрите български строители не участват в обществените поръчки по лично свое желание, за да не влизат точно в такива схеми и да не разлагат репутацията си, която така ли не си изградили през годините с качество на работа. Ние можем да направим аналогия с следващата ни тема сега, като че ли и кавички по-добрите хора не се занимават с политика, защото не е много и чиста работата. Така че политика е следващата ни тема след рекламите. Гледате и слушате Пресечна точка, втората ни тема. Около половин година след последната предизборна кампания, има ли промяна в темите, с които политиците ще искат да спечелят избирателите? Или плочата остава същата, защото проблемите през тази половин година не са намерили решение? Отговорите на кои въпроси очакваме през тази кампания? С какво се различават посланията на партиите и колко близо са те до тези, които трябва да ги чуят? Да видим част от задочния дебат, който се получи тази сутрин в сутрешния блок на Нова между Кирил Петков и Делян Добрев. Ние ставаме, то става като вълна, като една лавина, където всички почват да разбират, че няма спасител, няма вече спасител. Не сме в ролята на жертва, зависи от всички нас, и тази вълна в тези избори, мисля, ще направи ясното разграничение, че България не може да остане там, където е в момента. Правиме истинска стъпка напред. А заявихме много ясно кои са приоритетите. Еврозона, Шенген, здравеопазване, образование. В образованието имаме много силни реформи. С тази позитивна програма, ясна програма, аз вярвам първо, че сме първи, и второ, ще бъде много скъпо за всеки, който не я подкрепи. Те въобще не осъзнават реалността, в която живеем. Инфлацията в Европа е 8%, в България 20% две поредни години. Хората обедняват в България. Прясното мляко в Германия 1 литър струва 1 евро, в България струва 4 лева. Това колегите, ако ги питате, те дори няма да си го признаят. Те нямат решение на това как да намалят инфлацията. Така ли ще върви дебата и през следващия месец? Първа с коментар ще бъде Юлиана Дончева. Последните две години след пети пореден опит да най-после ние да си имаме правителство, което да не е служебно, мисля, че хората доста се поумориха да слушат една и съща песен, че ще видим какви ли не реформи в здравеопазване, в образование и в всички сфери, които в момента наистина е катастрофално състоянието. Аз и мисля, че голяма част от българите въобще дори нямат нервите и търпението повече да слушат кой какво обещава. Едва ли ще стигнат до момента, в който ще прочетат програмата на която и да е партия, за да се решат за кого да гласуват, тъй като обедняването наистина
наистина взима страхотни размери и го казваме въз основа на конкретни данни. Например, вчера излезе информацията, че около 4 милиарда са вече бързо изтеглените кредити, което е показателно за това, че хората търсят някакви свежи пари, за да могат да оцелеят. Говорим вече за оцеляване на една голяма част от българското общество, което е заето с грижата около това да си осигури наистина оцеляване за себе си, за своето семейство, по-добро здравеопазване, защото там проблемите наистина са огромни. И тези замервания, които предстоят с старта на поредната предизборна кампания след 2-3 дена, смятам, че тя ще бъде под егидата на това, кое е по-голяма маскара, т.е. ще се замерват с различни обвинения в корупция, в престъпни схеми, те ще летат във всички посоки, тук невинни няма да има. А може би да кажем обаче, след като вашата теза върви така, че агитацията на ГЕРБ ще бъде по-успешна, защото те говорят за цени. Говорим за всяка партия, която заложи конкретни, ако покаже конкретни мерки, как ще бъдат овладени цените, но не в някакъв пожелателен характер с конкретни действия, мисля, че хората тогава могат да гласуват за съответната партия. Говоря, че имат време наистина да минат в конкретика и такива общи теми, като еврозона, Шенген и така нататък. Нека да не се разпиляваме в такива по-общи теми, защото те не стигат толкова бързо до хората. Добре. И са прекалено общи. Професор, вие сте експерти по комуникации. Как ви прозвучаха формулирани двете кампании, ако можем да си направим извода, че така ще тъкат кампаниите? Прозвучаха кампанийно и то два дни преди официалния старт на кампанията. От тук нататък ще чуваме подобен тип говорене, което е абсолютно логично. Разграничаване от другия и то в крайност, така че да генерираш огромно желание за подкрепа от някого и намразване на опонента. Това е кампания, която е по-скоро срещу и анти, а не за нещо конкретно. Абсолютно съм съгласен, че обаче популистското говорене и влизането в дребнотемия, колкото и да е важно за всеки от нас, киселото мляко, колко струва и хляба, може да бъде ефективно само от хора, които по принцип изповядват популизма като своя основна политика. Те така и ще управляват утре. Визионерството липсва, доктрината липсва, липсва мечтата, която да бъде дадена на всички, разбира се, като основание, но най-вече на онези, можем да ги смятаме от 18 до 35 години, 17 набора по 60 000 човека. Това е страхотно голяма маса хора, в повече от които са алиенирани, апатични, не участват активно не само в даването на вота, а в самия политически процес. Като не им дадеш мечтата и перспективата за личното им щастие и за възможността да бъдат себе си, да обичат и да раждат деца и да ги гледат тук, много трудно можеш да постигнеш каквото и да е в перспектива като управленец. Добре, ще ви питам и каква би могла да бъде тази философия, но господин Велков, от това, което видяхте като стил, да кажем, ако... Ще ти си позволя да започна с това, че всъщност, може би, ако партиите се опитваха да измислят начини и способи да овладеят цените, как да повишат доходите на гражданите, как да увеличат ефективността на българските предприятия, как да помогнат на... да разширим експортния си потенциал, как да почнем да печелим, а не да чудим как да връзваме двата края. Те ще имат по-голям шанс, но като че ли такова говорене от години не съм чувал дори от отделни представители на една или друга политическа партия. Настоящата обстановка с кризите, които ни връхлитат, с ситуацията, в която живеем, дава повече от изобилие възможности на политиците, ако имат тази амбиция и мисъл, да се докажат точно в такива трудни времена. Крайна сметка, защо трябва да избираме някой, който ще се оправдава с международното положение, с обективни препятствия, с видите ли международната обстановка. Точно за това трябва да избереш най-добрите от всички възможни решения. Като че ли партиите традиционно не успяват да надскочат дребнотемието, както стана и преди малко дума, и като че ли се вторачват в борбата помежду си. Едно такова котерийно боричкане, може би като реплика от минали години, което като че ли за 100 години в България политическите нрави не са се променили особено. Борбата е за власт, а не за по-добра идея. Тоест, за бъдещето. И вашата теза, че така не се привличат
нови и още избиратели. Ами, изпадащата избирателна активност е един от примерите. Точно това ново поколение, младо, което в момента расте и някои от които за първи път ще гласуват тази година, едва ли ще са заинтригувани от това безлично говорене, което се чува от телевизията. Все по-гръмките лозунги не привличат нови избиратели. Аз мисля, че тук в момента няма как да има визионерство в идеите, защото в момента политическата система е в насипно състояние, т.е. няма една партия или политическа сила, която да е безспорен лидер на терена. Ние очакваме резултатите, които ще бъдат много близки, така че няма изявена политическа партия, която да си позволи за някакъв дълъг период да начертае визия, защото ние се борим тук от две години за един кабинет. Какво да кажем за нещо за в годините, да, за някаква стратегия, а дребнотемието, това е гасене на пожари. Това е в момента, ние това правим. Ние очакваме от тях някакви бързи мерки, защото хората изнемогват. Ние не можем да чакаме светлото бъдеще, когато в момента не може да си платиме сметката за ток и не можем да се лекуваме и хората нямат пари за хляб и за мляко. За съжаление е така. За съжаление. Репликата обаче на Кавас и към професор Стоянов в началото на Кирил Петков. Българите трябва да разберат, че спасител няма и че не сме жертви. Няма, наистина. Тук е прав. Няма спасител. Но пък от всички тях зависи в момента след тези избори най-после да пренебрегнат своето его и да направят някакъв кабинет, който да е отговорен, защото не можем сега да очакваме, това започва да се внушава от различни социологии, че всеки отново ще държи на своята линия, с която е влязал в парламента, за да може да оцелее до местния вод, който е изключително важен за оцеляването на всяка една политическа сила, за да не разочарова своя електорат, че ще се държи на това, което обещал в предизборната кампания. И пак няма да си подадат ръце. Само с едно нещо, нас не ни трябва някакъв кабинет. Нас ни трябва максимално добър кабинет. Нас ни трябва хора, които от първия ден да не се оправдават с наследство, което са заварили влизайки в министерство. Те, ако не знаят какво ще заварят, още да не се хващат да не ходят. Да. То, ако има кабинет, той ще от много хора подкрепен, той иначе няма да стане. Не този само кабинет за подкрепа. Самите тези говоря хора трябва да имат много ясна идея какво ще правят още от първия ден, а не те първо да търсят политически. Използваме клишето да не търсят туалет на 2-3 месеца, къде е. Да носят отговорност, професор. Мечтая си за момента, в който някой политик или нова политическа формация даде българската мечта, дефинира я. Ма трябва ли да е нова? Не е задължително. Разбира се, няма нужда да преоткриваме топлата вода, но трябва да е модерна. Най-малкото, защото връщането назад, особено в исторически план, води след себе си неуместни аналоги и в контекста на модерна Европа, в която толерантността е като знаме. Но освен тази българска мечта като основание, трябва да се случи онова. Още от детската градина, от училище, образователна система, разбира се, и семействата, да накараме всеки един от тези, които ще ни наследят и ще работят и ще живеят в България, да вярва в себе си. Да, когато вярваме в себе си, ние ставаме по-силни. Верно, това е индивидуализъм, но колкото повече повишаваме собствения си на близките, околните стандарт на живот, толкова повече възможности и ресурси има за подпомагане на онези, които са в нужда. Вие говорите обаче за дълъг период. А пак се връщам към Кирил Петков. Той казва, няма спасител, не сме жертва. Не трябваше ли да каже комуникационно, аз съм спасител? Знаете ли, страшно би звучало, ако той точно каже това, но метафората не му се получи категорично. Не знам дали е предварително промислена или импровизирана на момента, особено ако питате онези, които са спасители. И в планината, и на плажа, ако идва вълна и те не съществуват, те е опасно и страшно. В случая би трябвало да е нещо позитивно, така че от комуникационна гледна точка мисля, че нещо объркано ми е. Петков няма как да избяга от американския модел на говорене по телевизията. Там това нещо на английски би звучало доста по-приемливо за аудиторията. Когато човек каже, трябва сами да се оправим, но точно този дух на предприемачество, индивидуализъм, който в щатите води до резултати, при нас още трябва да се създадете първо. Добре. Следващата тема може да прозвучи малко странно. Ще си говорим отново за COVID-19, но дали произхода на COVID-19 отговаря на някои въпроси от съвременната ни геополитика след малко.
Вие сте с пресечна точка. Третата ни тема. Инцидент в лаборатория в Китай най-вероятно е причинил пандемията от COVID-19. Информацията от Министерството на енергетиката на Съединените щати. Заключението е на базата на нови разузнавателни данни, въпреки че други разузнавателни агенции на Съединените щати остават разделени за произхода на вируса, разделени за това откъде е дошъл. Има ли причина сега обаче да излиза тази информация? И може ли да подозираме геополитически аргументи в информацията, че вирусът е изпуснат от китайска лаборатория? Пръв по темата ще бъде професор Росен Стоянов. Да припомним, че тотално се отричаше в началото на пандемията, какъвто и да е изкуствен произход на вируса и че е изпуснат, въпреки че имаше такива информации. Дори още повече, онези, които започнаха да вярват в това и го разпространяваха, биваха обвинени за почитатели на конспиративните теории, а в някои части на света и получаваха и лични заплахи, но и рестрикции от държавата, защото може да сяват чрез това паника. За мен интересното обаче, че все още нямаме официална позиция на американското правителство, а именно позиция на Държавния департамент. Министерство на енергетиката има своето значение, разбира се, но точно защото са те, би трябвало да анализираме ситуацията през друга призма. Може би именно това е начинът да се подскаже, че казват нещо някому. Българина, нали, има една приказка, думам ти дъще, сеща ти се снахо. Дали по този начин не казват на Китай, вижте, следиме зорко вашите реакции и сигнали, които подавате, че може би ще влезете като по-активна страна за изравняване на баланса с въоружаване на една от двете, именно агресорката във войната с Украина. Това не случайно излиза в този момент. Лично аз съм по-скоро съгласен с тезата, че е свързано с геополитика. Но от друга страна, винаги, като човек, който се занимава и с наука, ми е любопитно какво е бъдещето, което ни очаква. Наистина, в сферата на генното инженерство, високите технологии, както и с вас говорихме преди началото на ефира, изкуствения интелект, е все по-възможно да се самообявим или да си самоповярваме, че сме демиурзи, богове, които могат да създават живот или живи организми, което нищо мен малко ме плаши за сега. Добре. Господин Велков, само понеже имат опит и експертиза в Китай, господин Велков, това ще ми е интересно него да гледам. Да, аз за това се опитвам някакси да се абстрахирам от това, че съм живял 15 години там и самия град Ухан преди години беше символ на по-скоро на проспериращ център за търговия, изложения и целият свят пазаруваше кинкалери и всякакви стоки за бита от местните производители. В момента Ухан е символ на нещо много по-зловещо. Като че ли, обаче аз леко си позволя да се съглася с професора, това не е новина, че тази лаборатория е създавала подобни, даже мисля, че 2014-2015 година, когато между другото в разработването, създаването и усъвършенстването на методи в тази лаборатория са участвали и американски, и европейски изследователски центрови институции, затова някакси не се говори особено. Няма как да се създаде нещо 2019 година, което да не е започнало години преди това, базирано такива сериозни изследвания и инвестиции в тази посока. Още повече тази лаборатория, това, което аз специално пък от китайска гледна точка, тя е изцяло в прерогативите или така не им принципа, Министерство на отбраната. Директора на тази лаборатория, генерал, шефа на отдела, който се занимава с тези конкретни вируси, е полковник от китайската армия. И провал в каквото и да е, дали е инцидент, дали е саботаж, дали е се е случило нещо, човешка грешка, е изключително позорно явление за цялата тази система и иерархия, особено в Азия, особено в Китай. Да изгубиш репутацията си на специалист е кошмар. Може би затова и дълго-дълго време е било подтискано в началото на проблема информацията и това довело до такива
драстични мерки. Не случайно Хан стана града, в който най-сериозно се прилагаха рестрикциите за излизане от къщи и така нататък. И ми се струва, че всъщност това, което се случва в момента, се реактивира темата, но едва ли е чак толкова директно свързано с... Тук и не съм съгласен, с войната. Това са два паралелно случващи се процеса. На начини лостове геополитически да се влияе на поведението на Китай има и в изобилие. И този вирус по-скоро или тази тема е, според мен, е следствие на все по-сериозните проучвания, които независими журналисти в щатите, в които там, слава Богу, има много такива, започват да получават по-голям достъп до официална информация. И доколкото аз знам, освен Министерството на енергетиката, единствено ФБР от най-уважаваните институции отказва да вземе пряко отношение по тази тема, но редица други, може би 3 или 4 от важните разнователни организации там вече са убедени или поне твърдат, че има основание да се смята, че вирусът е изкуствено създаден и тръгна точно от тази лаборатория, не както в началото от пазара с плодове и зеленчуци, както да. Някои мислиха. Аз обличах дуплика много бързо, кратко. Да, аз почти да подкрепя точно вашата... Да. Люк Монтаньек, който беше човекът, открил вируса, който причинява спина именно ХИВ, каза, че този коронавирус много му прилича на базата, която представлява ХИВ и предполага, и той беше един от така подкрепящите тезата, че има човешка, не толкова природна или божествена намеса. В този вирус никой не му повярва тогава. Тази тема не бе подета, а тези въпроси и разузнавателни агенции тогава са работили. Разбира се, въпрос на бъдеще да разберем така. Къде е било. Аз мисля, че много точно избран момента, в който излиза тази информация, защото в момента света се опитва да забрави пандемията по всякакъв начин. И точно когато Китай взел определена позиция, т.е. предлага някакви мерки, за да се установи мир между Русия и Украина, търговски обмен между Китай и Русия виждаме колко е интензивен. Благодарение на това да се случи този апокалипсис в Русия, който се предвещаваше след пакета от 9 санкциониращи от мерките, санкционните мерки към Русия, и си мисля, че има някакъв замисъл, ще го видим може би в развитие, защото към момента в стилистиката на Сеща и се снахо, нали, както започнахте вие, за сега тезата е, че е имало заразени учени, трима заразени учени, т.е. е било това заразяване съвсем неумишлено, но в един момент защо пък не да се окаже, че това е някаква поредна конспиративна идея, нали, към света и така нататък. Така че си мисля, ще има някакво развитие и момента е много точно избран. И това е някакъв знак към Китай да не се намесва толкова активно в геополитиката, която в момента върви в света. Китай, обаче, ние сме свидетели, господин Велков, те не разсъждават в западните принципи на рационалност. Има съвсем друга координация, съвсем система и взимане на решения и приоритети. Така че този тип, ако го приемем за натиск, значи, нали, да, тази история, те как биха реагирали, да кажем пък? В Китай има редица поговорки, които могат да се използват като това думам ти дъжд, те снеште снахо, но съм наистина, без да се обиждате, въобще не съм съгласен, че такива алюзии за внимавайте с Русия, защото сега ще извадим още един доклад за лабораторията в Ухан, въобще няма да стреснат китайската външна политика и машината, която те успяха за последните 50 години да създадат. Интересите и геополитическите цели на Китай в никакъв случай няма да се повлияят от медийни публикации. Или медийно отразяване на друга тема. Има редица медии в щатите, които се занимават денонощно с Китай. Да. И въпреки това, както виждаме, конфликтните теми стават все повече, не и решенията за тях. Но пък тази история пък действа на общественото мнение. Говорим за симпатиите на останалата част от човечеството. Това имам предвид аз. Не на Китай толкова, а на останалата част от света да не симпатизира по някакъв начин на... Не ми се ще да от време на време да си спомняме, че всъщност тази част на света, която често агитираме, така наречената западна хемисфера и всъщност доста ограничен кръг от територията. Да, буквално вчера стана въпрос, че Индия вече е най-голямата страна на Китай. Цяла Азия се вълнува от съвсем други теми. От други теми, да, които при нас как достига ехото от тях. Добре, не ни пропускате и утре след новините на 16.